приятели, дъжда е знаков. Ще ни върви по вода. Да. И аз се радвам, че отново показваме, че политическа партия ГЕРБ е силна. Тя не само е силна, тя е най-силната партия в България. Партията, която промени България. Партията, която направи видимата промяна в градовете. Спомняте ли си преди 4 години, пак тук, на този площад, ние представихме една амбициозна програма, която се казва да възродим Русе. Имаше много недоверие, но ние убедихме нашите съграждани да ни подкрепят. И днес след 4 години можем да кажем, че ние успяхме. Успяхме заедно. Екипът на Пламен Стоилов и вие, част от екипа му, гражданите на Русе. Благодаря ви! Беше трудно. Знаете всички как започнахме. Но създадохме екип, убедихме неправителствените сдружения и организации, мобилизирахме усилията на гражданите. И днес, след 4 години, можем гордо да кажем, че ние сбъднахме мечти. 40 годишни мечти на русенци. Имаме уникална спортна зала. Имаме природонаучния музей. Имаме музея Баба Тонка. Имаме булевард Тутракан. Имаме новата инфраструктура. Пробива при Кауфланд. Кръговото при спортната зала. И всичко това, което даде силният тласък за ускореното развитие на Русе. Днес Русе е символ на град, развиващ се бурно, град лидер, това, което всички мечтаяхме. Днес то е факт. Но най-важното е, русенци си върнаха самочувствието. Ние си върнахме усмивките по лицата. Майките се усмихваха, като виждаха новите детски площадки, спортните игрища, ремонтираната и реновирана образователна, здравна, социална инфраструктура. И не случайно с гордост можем да кажем, да, ние сме жителите на града на свободния дух. Да, ние сме жителите на малката Виена. Можем да го кажем, защото имаме уникален център. Разбира се, скъпи приятели, предстои ни много работа. Това е само началото. Ние сме мотивирани, готови, обединени, имаме вашата подкрепа. Просто трябва да направим едно. Да се мобилизираме, да излезем на 25-ти и с бюлетина номер 1 да гласуваме за бъдещето на Русе! Новата ни програма е много по-амбициозна. Няма да я изпълняваме 2 години и половина. Още сега, в началото, имаме гарантираните 100 милиона от тия 200, които също планираме и ще инвестираме в икономиката на Русе. И имаме самочувствието да го кажем, защото единствено ние, моя екип, общинските съветници, с огромната подкрепа на управляващата партия, с подкрепата на господин Борисов, доказахме, че можем да правим промяна. И я направихме. Вижда се промяната в Русе. Няма как да го скриеш. Няма как да го маскираш. Няма как да вярваш на общи приказки и популизъм. Това, което правим най-важното през следващите 4 години. Нашата мечта, която ще сбъднем, поредната, Кея, ще стане това, което имат всички големи европейски градове по река Дунав. Наред с това, инфраструктурата, която довършва музейния ансамбъл с довършване на доходното. Други проекти, които облагородяват целия наш град и същевременно това, което основно правим за хората. Улиците, тротуарите, междублоковите пространства в кварталите. Ние мислим за хората от първия ден, в който сме поели това управление, а не след 12 години да се сещаме, че те са ни важни. Те са ни важни и ние за това поискахме вашето доверие. Благодаря на всички вас за подкрепата. Искам да знаете, че без вас нямаше да се справя. Без моя екип
нямаше да се справя. Без подкрепата на моите колеги, които сега са кандидати за общински кметове, нямаше да се справим. Просто ние сме един голям екип. Имаме подкрепата на правителството, имаме подкрепата на господин Цветанов, за това успяваме. Продължаваме заедно напред. Нека на 25-ти да подпечатаме втория мандат и всички след обявяване на резултатите да извикаме вика на победата. Победа! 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 Победа, приятели! Сега нека поканим на сцената един човек, когото всички наричат мотора на ГЕРБ. Той е в първите редици на модерната българска политика и е сред хората, които успяха да изградят мост между централната и местната власт. Аплодисменти за заместник председателя на ГЕРБ и председателя на националния предизборен щаб Цветан Цветанов! Здравейте, Руси и Русенска област! Скъпи приятели, преди да се обърна към вас, искам тук да покана народните представители от ГЕРБ, които присъстват тук. Пламен Нунев и Светлана Ангелова. Защото те са народните избранници, които не забравиха Руси и Русенска област. Но тук ще поканя един специален човек. Човекът, който работи за Русе, за реализиране на Дунавската стратегия. Евродепутатът Мария Габриел. Скъпи приятели, преди 20 години отбих тук редовната си военна служба. От момента на отбиването на военната си служба, след това съм идвал в Русе. За съжаление, Русе беше град, който просто отиваше към зле. Преди 4 години ви благодарим за подкрепата, която дадохте за силната местна власт, която Пламен Стоилов и неговият екип и общинските съветници успяха да направят най-важното. Да се възползват от силното правителство на Бойко Борисов, да се възползват от еврофондовете и да направим това, което днес можем да отчетем като видими резултати. Но когато говорим за Русе, трябва да говорим и за другите общини в областта. И тук искам да поздравя и колегите, които са от общините, от Русенска област. Защото когато говорим за развитието на Русе, трябва да развиваме всяка една българска община и трябва да стигнем до всяко едно село, за да могат хората да видят и да усетят видимите резултати и това, което могат да направят тези, които са избрали. Всъщност тези, които са назначили на тези позиции. Искам да кажа, че Русе и Русенска област е номер едно и по реализирането на Дунавската стратегия. И това е благодарение на общите усилия на всички експерти, които работят това да се случва. И за това, нека на 25 октомври да не си губим времето, а просто за една минута да зачеркнем в Русе три пъти единица. Това ще даде бъдещето, това ще даде устойчивото управление на местната власт и това ще даде готовността да се подготвим за новите предизвикателства по новият финансов програмен период. Казвам тези неща, защото днес, който е посетил Русе, сравнява Русе с малката Виена. И така я нарича всеки, който е дошъл тук. И всеки един, който е посетил Русе през последните година-две, вижда реално видимите резултати. Но аз искам да призова всички останали общини, защото знаете, че имахме само кмет в Иваново, а останалите общини не бяха на ГЕРБ. Смятам, че сега сме готови да приемем предизвикателствата и за Борово,
Готови сме да приемем предизвикателствата за две могили, също така за Ценово и за всички останали общини, които съм убеден, че ГЕРБ може да спечели, а днес имах възможност да посетя тези общини, за които споменах, заедно с Бяла. И когато днес се разхождахме в Бяла и направихме среща с бизнеса, бизнесът каза, искаме да имаме управление, каквото има в Русе. Искаме и Бяла да има неща, които да стигнат до хората и да усетим действително, че сме част от силна и обединена Европа и че Русенска област има своето европейско бъдеще. Скъпи приятели, преди да говорим за 25 октомври, искам сърдечно да ви благодаря за подкрепата, която дадохте на европейските избори 2014 година. Защото тогава ГЕРБ победи Българската социалистическа партия с над 11% и дадохме възможност да имаме предсрочните парламентарни избори. Да имаме втори управленски мандат с министър-председател Бойко Борисов, който да върне доверието на Брюксел към България. Да имаме възможност да правим реални политики и Пламен Стоилов с неговият екип и всичките общински кандидати за кметове да постигнат убедителни победи на 25 октомври, защото това е бъдещето за България, бъдещето за региона, бъдещето за Русе и бъдещето за всички деца, които живеят в Русенска област. Искаме ли да останат те тук? Искаме! Нека да направим нашият избор на 25 октомври с номер 1! Победа! Победа! Победа!